Здравейте, аз съм Иван Тенчев от Астрафолио и в днешното видео ще ви покажем пълната трансформация на един доста емблематичен за българските автомобилни ентусиасти автомобил, а именно Audi R8, чиято мощност е 1560 конски сили. V10 B-турбо, две турбини. Със сигурност ще ви хареса видеото, така че гледайте го до края. А какво ще видите в него? Освен пълната трансформация от жълт гланц в син тюркоазен хамелеон. Абсолютно за пръв път правен автомобил в България с този цвят и естествено бутиков автомобил получава бутиков цвят. Гледайте! Готови сме, най-накрая резултата е брутален, много як. Виждате го, ако трябва да бъда честен с вас, цветът беше избран преди една година от нашия клиент, но всъщност го поставихме чак сега, защото адски много се колебаехме с него и той самия и съвкупно заедно. Дали да го поставим, дали няма да дойде прекалено много, дали всичкият този металик и хамелеон ефект няма да дойде малко в повече, но всъщност наистина резултата е много як, адски много ми харесва. Дори вече мога да кажа, съжалявам, че го направихме преди една година. Трябваше да сме по-смели тогава.